разпространете това видео. Нека повече хора да знаят, че се забранява да получим достъп. След като исках от БАН, те ми заявиха, че така пише в Държавна агенция архиви, защото казват в БАН, примерно, че не може да бъде заснето. Няма право никой да забранява да снимаме архиви, които са наши. Георги Стойков Раковски не е на Българска академия науки. Гроба на Левски беше под църквата Света Петка Самарджийска и точно тези архиви ги укриват в Института по археология. Аз бях вчера там, дори не ме допуснаха да влеза. Влизам и само като ме видят, казват не може. Нямате право да питате нищо, нямате право да получите нищо. Това е една мафия, която работи срещу България. Уважаеми българи, здравейте! Снощи написах кратко съобщение във връзка с случилото ми се вчера в Българска академия на науките, централната сграда, където е Български исторически архив. И след като чакам, както обикновено, седмици, месеци, да бъде даден отговор, кога ще имам възможност да получа достъп до даден архив, фонд, архивна единица, документ. Най-нагло уредничките вътре към Български исторически архив се обърнах към мен и казаха, че аз нямам право, и не само аз, изобщо който и да е българин, няма право да получи достъп сканиран или на ксерокопие от документацията, която търси, тъй като тя била собственост дали на Държавен архив, дали на Българска академия на науките. Имало авторско право. Значи, представете си, българи, авторско право има Георги Стойков Раковски или примерно Иван Вазов, или документи свързани с българската археология, открития, които са важни, скрити и хората не ги знаят. Мен непрекъснато ме питат и ми пишат българи, които ме питат къде са архивите на това и това, което е свързано с произхода на българите. И аз как да им отговоря, че в Института по археология, Археологическия музей в София на Дондуков 2, не предоставят публична информация за откритите разкопки. Представяте ли си? Това означава, че всичко, което се открива, се краде, скрива или унищожава, без ние да знаем. И не само това означава, ние го знаем. Виждаме какво се случва последните 3 години в Стара Загора, как откриха некрополи, които са с по 2500-3000 години по-стари от Варненския некропол. 3 или 4 скелета с удължени черепи, които са по-стари от месопотамските в Стара Загора, изчезнаха 2023 година, ако не се лъжа беше. И когато аз им казах, че архивите на България и на всяка една държава са част от националната ни идентичност, те са част от националната ни сигурност, те са звено към националната сигурност. Най-нагло се изсмяха служителките, подиграват се, казват, че аз нямам право или който и да е българин да публикува свободно тези архиви, за да може да се четат, че нямаме нужда едва ли не от просветителска дейност, че това не е просветителска дейност, че който иска да дойде да ги чете. Как да покажем, уважаеми българи, документи, които имаме свързани с създаването на така наречената македонска държава, създадена изкуствено, чрез Англия и Съветския съюз, които аз искам да ги вземем. Като тези документи са в държавата ни и не ни се позволява да ги заснемем. Защо не ни се позволява да ги заснемем? Естествено не ни се позволява да ги заснемем, защото покажем ли ги, много хора ще си отворят очите. Защото може да стане международен скандал. Защото може да се окаже, че България може да си върне тези земи, които са откъснати насилствено в македонската и сръбската част. Дори в гръцката. Защото всеки един архив, който е от национално значение. Аз не публикувам архиви, които са спорадични, са заплаха за тези, които днес повече от почти 150 години, след 2 години ще навършат от руско-турската война, желаят България да я няма. Аз неведнъж предупреждавам от години наред, че предстои опит за разделяне на България на 4 части. България е била разделена на 4 части още по времето на османското робство. Този тип на управление отново искат да го въведат в момента, като и част от плана, който е план още от 40-те години на миналия век, е да се намали населението на България на не повече от 1,5 милиона българи, които да бъдат забити някъде. Сега не е тема за разговор къде точно тук. И останалата ни земя да бъде разделена дали на турците, дали на сърбите, евреите задължително, защото са изкупили северо-западната част на България, където е една от най-старите ни
изобщо в света археологически обекти, където искат да вземат археологията ни. И какво правим сега? Аз нямам право да работя, нали, аз не получавам пари от това и отделно свободното ми време, което е малко, аз ходя за да събирам тези архиви. И аз не мога да ги събера тези архиви, уважаеми българи, защото не ми се позволява. Те видяха, че въпреки, че сложиха цени по 5, по 10 лева, по 3 лева на страница, си представете един фонд от 1000 страници, примерно, на дадена тема, дали от Възраждането или от произхода на българите или от средновековието, по 3 лева, това са ти 3000 лева. И след като те видяха, че въпреки всичко успяваме да ги съберем с вашата помощ, от родолюбиви българи, които вие помагат чрез вашите пари, и аз им плащам, и те видяха, че няма как да ни спрат. И си измислят някакви нови фалшиви закони, които аз така и не можах да успея с нощи да ги намеря. Намерих закона на Държавния архив, където пише, че свободно можеш да получиш документация. Никъде не пише, че не можеш да я снимаш свободно, не можеш да я снимаш цялата свободно. Представете ли си служителките, които се подиграваха с мен вчера? Тоест опитват се да се подиграват, защото на мен не ми пука. Аз съм лишен от притеснение, тъй като си знам мястото. Те това могат да направят, защото те друго не могат да направят. Те са на една заплата там. Доколкото знам, 300 000 души са в бюрокрацията паразити. 300 000 души те ни пречат от години наред. 300 000 души бюрокрация. Дали ще отидете в кметството да подадете сигнал да се възстанови даден паметник на културата или да се направи алея или за откраднати пейки или прочие. Или ще стъчкуваме по някакъв начин. По един и същи начин те третират. И вие го знаете. Искахме да почистим паметника на Христо Ботйов с лазерна система на 2 юни. Сега на булевард Христо Ботев в София, заедно с паметната плоча на Ботев от Йордан Крачмаров. Само отварям скоба с едни момчета родолюбиви на Пируцка. Разрешиха от регионалното кметство, Възраждане. Не разрешават от Министерството на културата. Под някакъв измислен претекст. В същото време Министерството на културата няма да възстановят паметника, няма да го изчистят. Той ще корозира и ще падне. Ето, давам ви пореден пример, чакам даже да ми пратят писмено становище, за да можем да се борим за това, защото имаме идея да го почистим. И не само този паметник. Освен това, най-важно, разпространете това видео. Нека повече хора да знаят, че се забранява да получим достъп, уважаеми българи, да получим достъп до нашите архиви. Освен, че тези архиви, които ни принадлежат и на мен, и на вас, за да можем да имаме национално самосъзнание и да можем да се изчистим от тази плява, която в момента ни управлява, да имаме кадри, които да дойдат в някое по-добро бъдеще. Да можем да бъдем единен народ, а не разединен. Защото в момента сме 4 милиона разединени българи. Така ни направиха последните 20 години. То трябва да имаме националната ни принадлежност, която трябва да бъде българи. Ние не сме мултиетнична държава. Тук са българи. Под български закони, както е казал Левски, могат да живеят всички, но според българските закони. Прочетете неговата конституция, наредата на работниците за освобождението на българския народ. Или устава на БРЦК, съкратения вариант. След като исках от БАН, те ми заявиха, че така пише в Държавна агенция архиви. Аз погледнах устава на Държавна агенция архиви, няма такова нещо. А ако има случайно някъде, или го намерим, ако някой може да прочете устава на Българска академия науки за архивите, моля нека да ми го изпрати на лично съобщение, за да видим какви права имаме и ако те наистина са фашистски права, трябва да почнем да ги оспорвам и да се борим. Няма право никой да забранява да снимаме архиви, които са наши. Георги Стойков Раковски не е на Българска академия науки. Археологията в София и двореца на Константин Велики пред църквата Света Неделя, както казва той, Сердика е моя Рим. Целият дворец е запазен на Константин Велики, който Фандъкова преди 2 години го отвори и го затвори публично входа и унищожи археологията вътре. Тоест тези разкопки аз не мога да ги погледна. Вие не можете да ги погледнете и да видите какво е унищожено, какво е намерено, какво е откраднато. Защото казват в БАН, примерно, че не може да бъде заснето. Може да заснемете една страничка, която на вас ви се даде. Затова, който има възможност и достъп до уставите им, свързани с архивите, нека да ми го изпрати. Споделяйте това видео. Нека да не бъдем нихилисти и нека да не мълчим, защото все по-лошо ще стане. Тази седмица лично аз благодаря на ваши дарения, на които дарения се покланям пред вас. Нисък поклон. Успяхме да закупим сканирани архиви от Националната библиотека и от Държавен архив на стойност няколко стотин лева. Аз съм публикувал онзи ден един. Утре или други ден ще публикувам и другите квитанции
за това колко пари сме платили чрез вас и се надявам да продължават повече българи да помагат, както финансово, така и с мишници, защото явно няма да стане толкова лесно да отворим архивите, свързани с археологията ни, архивите, свързани с разкопките около гроба на Васил Левски, които аз търся вече няколко години, за да докажем истината, такава каквато е, и че гроба на Левски беше под църквата Света Петка Самарджийска. И точно тези архиви ги укриват в Института по археология. Аз бях вчера там, дори не ме допуснаха да влеза. Влизам и само като ме видят, казват: не може, нямате право да питате нищо, нямате право да получите нищо. Когато пратя писмо и чакам да получа отговор за гроба на Левски, да получим папките около разкопките 56-та година, даже не получавам отговор от археологическия институт. При условие, че имам и входящ номер. Това е една мафия, която работи срещу България. Ние нямаме археолози, уважаеми българи. В момента. Ние нямаме историци. Това не са историци. Може би дори нямаме архивисти. Отделни хора, които са родолюбиви, работят по институциите, за което им правя и на тях поклон. Другите, всички те са от системата. И те са убедени, че тази система е права, уважаеми българи. Затова, когато е времето, когато имам нужда от вас и от вашата помощ и физически, моля ви, елате, подписвайте се. Нека да вкарваме непрекъснато запитвания, нека да правим, ако трябва, дори протести, макар че аз не вярвам в обикновените протести с развяване на знамена, но да се събираме и да показваме, че има гражданска инициатива. Не политическа, естествено. Не желая никакви знамена на политически партии, хора, които са свързани с структурите. Пожелавам здраве и дълголетие на всички и не спирайте да се борите.